Сечките на моя поглед нехайно вплитаха се в коси, с нежна лекота течащи от женски фигури блестящи. А където аз наричах дом, мигах все извън синхрон и грешно въздуха си дишах, никога не й достигах. Ангели зад нашите стени заслепяваха ми клетите очи, лъчи престъпили отвори на открехнатите штори. Прицвих клепачи, светлината се разтвори. Бяха чаровни, бяха спокойни, бяха скромни, бяха достойни, благодаряха. Бяха. Стоплих се с една надежда, че любовта и мен заглежда. Причакваме във земен рай, видели се нашия край. А от този мрачен миг дойде, общата ни снимка бе на две. Светлите представи почерняха, изведнъж всички курви бяха. В ума ми демони на болка и тъга, на всяка лепнеха опашка и рука. А техния шепот той никога не спря. Прекрасна е, но не е тя. Виж я само, канелени, коприяни коси, изглежда така уморени, колко ли мъже са ги дърпали. Ах, какви очи, сини като море в слънчев ден. Трупове се лутат във водите, ще отдавят ли и мен? Но на брега изплува дълбокия проблем. Всяка грешна ли е, или грешката е в мен? Остана ли красиво, но запазено момиче? Еделвайс, а не кокиче. Остана, и това си ти. В забурата пленен съм и ослепявам в чуждите очи. Горчив и притеснен съм. Онези скърби същества в мрака крадливи взеха блясъка навсяка. Със светлината тебе озариха и в рокля бяла нежно те обвиха.